Ай, мъжи! Извинявай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Ти можеш да бъдеш най-добрият танцор. Коя ще? Да, ти. Можеш да станеш суперзвезда. Модна икона. Признавам, владее някои движения, ама чак пък суперзвезда. Господ да ви пази, господин Стоянов. А ако не, куката ще помага. То все едно и също. Докарах. Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам една минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля! Не на мене се моли, бе, на негове, менте поп. Той прощава, аз не мога. Ако решите да импровизирате... Да не дава Господ. Ако решите да импровизирате, да не дава Господ. Това лице ще импровизира върху вас. Аз върху жените. Господин съдия, аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз се стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме грабят, дали ще ми правят скрита камера, полетях, господин съдия. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. Това, което помня, господин съдия, съжалявам, не е много, но е от сърце. Съдията ни издържа и ме изгони от залата. Забавляйте се. Ах, му майката. Бах, му майката. Взимайте парата и изчезвайте! Влизак, дай желязо! Дай желязо! Куката няма да умре като мишка на време в някое болнично леко. Къде сте, бе, хомосексуалисти в униформи? Настрахте ли се? Кръв, лут ли си? Можеш ли да ходиш? Добре си, значи. Учителе, тая клиника ще прави само цици! Джаро ни е хванал за тъшаците всички до един. Снощи тук е Джаро. Какво? Сънувах, че иска да ми прави свирки. Къде, бе? Капсулата за ядрено-магнитния резонанс. Яви ми се като медицинска сестра, братле. С престилка, с жартиери. Аз стоя легнал в машината и той посяга да ми събува гащата и иска да го смуча. И аз не мога да мръдна, братле, разбираш ли? Ти го държи за ушите. После заваля дъжд от въшки. Ама тонове лайна, братле. Тонове! Целите са умаза. Облека една престилка и ще започна да те лекувам аз. Ама така ще те излекувам. Ще те в митничара, ще Никой те не е на вид на половина бане. Ма някой от вас само толкова можете. Я си изправи малко, е. Голям хакер си. А си се оганал като някой крив хуй. Сядай.
Върти ме някакви номера, ама ми ги върти ефтино. Като проститутка на околовръстната. Се отървахме. И тая бабка откъде се появи? Мамичката ти бабичка. Остава, бе, мацка. Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Остава, бе, чичка. Така и така си тук, фани, завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Ай, мъжи! Айде да отидем от пробацията на нашата момче. Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Така ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родихме, Иво? Престъпник не се ражда с Росен. Престъпник умира.